Качете. Вече не са. Много се кара и се пее вацък. На ненормална система и сме слепи да видим, че живеем в схема. Рубуваме сами на страховете си, врага го търсим отвън, а не вътре в себе си. На себе си ли си задават ми въпрос, аз опитам да преценям повечето по теsto, защото има много дето хапет и мъки и далаят. Повечето са шматки и добре си го знаят. Аз съм майстор от днес, къде душата си ваят. Много хора се лутат и къде се не знаят. От страха се страхуват и себе си се затварят, а крепостните порти с времето се трудно отварят. Аз виждам, вярват им на господата с костюми, що джонглират с думите и разтягат локуми. Ако ги слушаш, сякаш че живеят под наем, но зависимости имат и добре им ги знаем. Зареждам нов планета с още по-критични думи. Знам, че съм посилен и от уловните куршуми. Висшият ни ешелон, всички са за затвора. Шепа мънички хора се подиграват с народа, техният живот е денонощни забавления. Изкарват си кинти от нашата мизерия. След много обещания за по-напред в дните виждам само братя със сълзи в очите, мислейки за грешките допуснати в живота. Проблемът е съдбата, аз научих си урока, мислейки за скока се оказах на земята, но пак ще се изправя, още дръжат ме краката. Знам, че има път, по който трябва да вървя и дори да е пропаднал, аз не мога да се спра. Продължавам напред и само истини ще казвам. На болелите проблеми с пръст ще ги показвам, защото не виждам друг начин да изплуваме от блатото. Познай през къде ми е съюзът и минатото. Америка гледаме държавата в право. 11 септември си беше вътрешна работа. Оправят народите, изобщо цялата нация. После пият се бърбите, казват ни сме демокрация. Пазили мира, а ходят с пушки и с бомби, защото видите ли всички им били виновни. Пробутаха ни и банковата си система с наркотици ни заляха. Казват, ваш си е проблема. Това е всичко от нас в момента. Студио 21.